Така. Един момент. Това е Троя, 40-та минута и го пускаме. Свалете ги. Отворете вратата. Ще му покажа кой е дядо му. Какво искаш? Не си отивай. Остани. Съжалявам, Аци. Разбирам. Аре. До скиф. Чонки. Трябва да смажете тия панти, бе. Ела ми, бе! Напълних гащите. Ела ми, бе! Ще попукам! Аре, зяпаме първия ред. Добре, че си взех билет. Ще те пречукам! В името на Зевс! И ще гориш. И ще гориш във вечни пламъци. И твоята душа ще страда. Може и ми ядеш оная работа. Сутринта нямах гребен. Готов ли си умреш? Защото аз съм. Би си много топ, бе. Какво те правим? Let's get this party started, man. Ready to kick your ass? No speaking English. Лево, десно. Вземи това копи. Аре, аз си отивам. То си отива. Матка ми. Вземи това. Копието, отзад. Ще го заколат. Още ли искаш, бе? Вземи това. Вземи точно, копието, Много си бил добър. Гледай къде си го завирам, бе, Шляк, Прас, няма за тебе, Вземи. Опа, до пето. Щупих ли ти го копието, Гадно ли ти? Ще ми чупи копието това. Сега ще ти набоцкам зъркалите. Не, много си добър, това много добър. Ще му съдите задните на моя. Къв съм добър. Джеки Чан, бате, дейте.